попадали ли сте в ситуацията, когато искате да кажете нещо, обаче не сте сигурни дали това е точната дума или точния израз в английски за точно определеното нещо, което искате да кажете? На мен ми се случваше много често, особено когато учих английски. Днес искам да ви предложа една фраза, която използваме, когато искаме да кажем, че правим плащане, което е еднократно. Казвам плащане, защото много често тази фраза се използва с плащания, т.е. еднократни плащания. И имам предвид фразата one off. Много лесна фраза, но когато не я знаем, можем да кажем, например, do I need to pay this just once, което принципно не е грешно, но все пак на английски си има конкретна дума за това да кажем, че нещо се плаща еднократно и това е one-off. One-off payment, което означава еднократно веднъж. Получавате някаква помощ или както тук се казва benefits. Is this a one-off benefit payment? Може да попитате. За още полезни фрази, абонирайте се за канала.